Благоденственное мирное житие, здравие же и спасение, и во всем благое поспешение, подашь, Господи, благочестивому и православному болгарскому народу и сохрани его на многое лето. Многое лето, многое лето, многое лето, многое лето, многое лето, многое лето. Но. Така, всичките тези икони, които за сега ги видяхте снимани, съм ги правил в продължение на 3 години, благодарение на Антония, която ми ги възлагаше и аз ги работих. Не мога какво да кажа.